Така, двата леда са приготвени. Той дава 20, 40, 60. Така, двата лев къде? Специално за Наско. Айде! Айде, това колеги. Гуси. Мъка ми маленько сърце, че животът си тече. Плаче моето сърце за едно момиче. Разберете се първо кое е кама и тогава. Айде. Мъка ми маленько сърце, че животът си тече. Плаче моето сърце за едно момиче. Ще живея вече без мечти, ще живея даже на дори. Остаря с годините, а живота си ми ти. Ще живея вече без мечти, ще живея даже на дори. Остая с годините, а в живота си ми ти. Наша милашко, Така, нашо дали 70 лева или Жозеф? 90, 110, 130, 150, 160 лева. Нашо роден с прима дала 160 лева, пожелателно му радо щастие и специално за тях. Къде е? Айде, чакай малко. Иване, ти снелете, айде, специално за нас кова. Айде, специално за нас кова. Сол колеги двойка. Honda, Kawasaki, Mercedes. Кратко, читайте. Сол. Ти се мога, че се тебе боли. Кой си, ти кажи, паля си цигарите.
Sintise bocă ce se pe morire Doise, dripte Are si țigare de ispesate Doise, dripte Toco ca să tește pe morire Toco ca să tește Dripte Toco ca să tește Face avans Toco ca So, colegi, so
numarası aman aman. Bir numarası canım. Gözlerine marka yanayım. Dayanamam sensiz olamam. Bir numarası aman aman. Eyvallah evlatlı eyvallah. Eyvallah da sevda. Eyvallah evlatlı eyvallah. Haydi Alessandro. Благодарим оркестъра. Живи здрави. Благодарим много на всички. Имаме още работа, нека да свършим. Музиката е пазарена, тъй не начи ще направим на всеки душата. Всеки на седни по местата си. Имаме още работа. Съжалявам. Тимина. Така. Дорони колко с жена си. Така, той иска. Ослонете нас сега. Така. Специално брат ми иска за всички леновци. Калията да чупи карнета. Айде. Почваме! Постепенно, постепенно иска. Най-оригинално е най-точния. Айде. Иван Танев иска, айде.